Здрасти, това сме ние отново, Иво и аз казвам Гошко. Ще правим нов сървър на оцеляване. Да чупим дървета, хайде. О, май! Ето това може да ни... тук да направим така, такива... Къде си е? Така че... тука. Той е у мен, бе. Ела? Аз ще си взема кирка. И врата. Взема врата. Ще ми сияпа. Какво ли малко кирка? Които имаш да... Права работа, защото аз имам работа. Ти бая имаш? Какво е това на... Оу! Хайде да влизаме в къщата. Пуснал. Да направи една стълба. Ето че две пръчки е сега. Не ни трябва стълба. Прави кирка и почвай да копаш. Имаш ли кирка? Не, нямам. Имаш ли пръчки? Да. Дръж, това си направи кирка. Аз копам. Искам ли две за мен и две за теб? Аз ли да захваня? Даден ли се? Много няма храна. Няма. Сега къде какво правиш? Гледай да прокопаеш до някоя мина и да паднеш и да не видиш. Чуле. Аз ще си направя две кирки. Ама... Не ми трябва сега. Си имам две желязни. Така. Хайде да свършва вече, искаш ли? Дами и господа, благодаря ви, че бяхте с нас.
Желая ви приятен